Украина и Белгия сключиха споразумение за сигурност на стоеност 977 милиона евро. То ще включва и 30 самолета F-16. Междувременно Русия заяви, че е превзела две нови села в Донецка и Харковска област. Украина и Белгия сключиха двустранно споразумение за сигурност, включващо доставката на 30 изтребителя F-16. То бе подписано по време на среща в Брюксел между президента Володимир Зеленски и белгийският министр-председател Александър Декро. По време на разговорите Зеленски заяви, че Украина спешно се нуждае от още 7 произведени в Съединените щати системи за противовъздушна отбрана Patriot. Те ще бъдат използвани за да се попречи на Русия да нанася удари по електропреносната мрежа и граждански райони, както и по военни цели. Документът включва най-малко 977 милиона евро белгийска военна помощ за Украина през тази година, както и е ангажимент на Белгия да оказва подкрепа през целият 10 годишен срок на споразумението. На свой ред руските сили съобщиха, че са превзели две села в Украина. Населените места са Ивановка в Харковска област и Неталове в Донецка област. По-рано трима души бяха убити, а други шестима бяха ранени при руска атака в южната част на украинската област Николаев. Това заявиха властите в Киев, които допълниха, че през нощта са свалили три ирански дрона шахет. В последствие Кремъл съобщи, че е свалил безпилотен самолет край Москва, като за по-малко от час са били въведени ограничения на две големи летища в столицата. Те допълват, че по данни на официални лица, контролираният от Русия град Луганск в източна Украина е бил атакуван два пъти в рамките на три часа. Това е последният от поредицата удари в близост до града. И при двете нападения са избухнали пожари. Украина не коментира нито един от двата инцидента, но киевските информационни агенции заявиха, че целта на втория удар е било летище и публикуваха видеозапис на пожар, разпространил се на голяма площ.